Е, гати и морето, 40 градуса, няма какво се прави, скука, добре, че мацки има, ама той и тот тук едни мацки. А е, всички, това море си е прехвалено от всяка рецепта. Аре, по-внимателно, бе, древен. Ей, чак, подай топката. Кой ти чак, бе, аз съм на 19, я ти си пиши домашните. Ей, чиче, я се успокой малко, е, прой да казваш да малко повече, поне за един ден пробвай. Ще ми вика той да казвам да на всичко. Що да не пробвам? Е, ма поне сега отивам на закуска. Какви са тия плодове? Извинете! Кога е забрал да изпоиш тази тъпа печка, бе? Чай, това бия казвам. Някакъв тъпнен. Здрасти! Здравейте, да! Какво ще желаете? Имате ли палачинки? Затворено е. Сега е 9 часа. Затворено е. Закуската е до 10. Друга часова зона сме. България сме. О, е сега ще ходя тогава да напиша едно оплакване. Добре, не казвай на шефката, само моля ти ще ме убие, не с голямата, не. Но, чак. Имам едно предложение за теб. Имам едни риби, стара майчина рецепта. И толкова свежи, че още мърдат. Мога да ти ги предложа, ако искаш. Мас маза риба. Така съм да на всичко за 24 часа. Да, разбира се, но не сете ли рибата там рецептата на вашата баба? Майка, да. Ще взема рибите и тук ще ги остава някъде на някоя маса и той няма да разбере. Да. Искаш ли да пробваш една? Айде. Аре, пробвай. Да, разбира се, ще пробвам веднага. Много е хубаво. Страхотно е. Благодаря. О, виждам, че ти хареса. Къпни си още една. Да, но... Не. Страхотна е рецепта на вашата майка. 10 до 10. Още една. Още една. Още една. Тото е било срам да си вземеш и кажи така бе, аз ти дам, няма проблеми. Айде още една задачи. Изядох всичките 96 риби. Те свършиха. Чай сега ще я да ти взема още, ти нали искаш? Още да ми донесете. Да, донесете ги всичките направо, целият фризер, прекрасно. Yes! Един свободен шезлон нямаше, ама поне. Да, нищо няма какво да ми прецакне настроението и деня. Може ли да стъпиш от страна около... Ма то няма никъде свободен шезлон, човек. Не виждате ли, бременна съм? Да, повярвайте, няма проблем. Аз и без това искам да си хода. Мразя то... Ето поне днес едно добро нещо да направя за Селената. Кията панари ми не ги завършвам. Що сега се връзвам? Се на мене! Е, кой пе казал, че се трябва да съм на първа линия на плажа? Е, тука виж как си намерих хубаво място на пясъка. Добре, вече ще съм. Абе! Писна ми! Е, извинявай, може ли картата? Да! Заповядай! Е, явно няма да се да днеска на плажа. Имам ясно, че всичко ли бе? Ти гаджето ли ми гледаш, бе? Кво? А, пак се почва. Ти моето гадже ли гледаш, бе? Е, у мен и там. Да. Бате, търси бол нещо, а? Да. Ела.
повече, да не ми гледаш гаджето. Да какво им стана тия хора, гаджето ми гледам? Бойто очила съм гледал. Дай джапънката си изпусна. То ден няма как да стане по-гаден. Значи днеска няма какво повече да се обърка. Бутнаха ме басейна от тук, от там. Поне един сурлет да си купа преди сега тази среща. Тъкова спеста малко пари да не се охарча. Здрасте. Да. Само сладолетче ли? Сладолетчето само, да. Ако може да го маркирате, това обърка. Имам промоция на надувни, на душеци, на кофички. Предложа нещо? Промоции? Да. Душеци, кофички. А, вие тръгнахте натам, значи трябва да ви... Да, ще ви последвам. Пак ще ми бутат още неща да купувам. Пояс. Да. Самолетче, разни играчки за децата. Деца имаш ли? Нямам деца. Нямаш. Трябва да си намериш жената, тогава ето ти още неща. Тук патенци има. Заправи. Фламинго. А сега за банът е. Като влезе да се купиш, да се убиеш патенцето. Да. Пусто до банът, още съм лечва. Да. Пъти пояс. Да. И пъкъм за лекъм. Нека още ни пояс. Да. Така, гледам горе-долу около 200 лева, ама за България става намаление, тъй ще излезе към 150. Ако съгласен. Да. Да. Така, пуканки. Да. Така, значи става около 300-400 лева. Мучила, маски, шноркели, тенисна маса. Да. Ти, да. Ето ти последно, това е от подарък от Прогазло. Да, да, подарък, значи да, ли дава да дам. Да, намаление, прави подарък. Правда. Да. Добре, благодаря. Ко ще ги правя сатирски? Да. Седни, ако искаш, да. Много ясно, няма да седа права. Айде, кога ще идете сервитьори? Какъв е този ресторант? Каква е тази чалга, дето ми пуска тук? Здравейте, добър ден. Горещия в нашия двезвен ресторант. Гледайки вашата дама, мога да ви предложа по-скъпото меню. Къде гледаш ти, бе? Желаете ли? О, да. Ние сме топ газари, да е от по-скъпто. Да. Чудесно. Като означава, мога да ви предложа от асортимента ни вино, внесен от Свазиленд, по Суевския канал, ако нелегално, но предполага за вас няма да е проблем. Цената му е 10 000 долара. Желаете ли? По-скоро си мислих за вино от 2 лева от супермаркета, но щом сега е вносно, да. Доста, сериозно ли? Както сме почнали, мога ли да ви предложа от нашата супер екзотична цаца от Бургас? О, риба цаца, добре. Да. Бе, по-скоро, верно ли? Си доста луд. Добре, благодаря. Поръчката ми е приета, след малко ще се върнем. Заповядайте, подъхте. И заедно, брат, нищо няма. Не ме ти, бе! О, жълто вино, любимото ми. Това вино е малко странно, ама що ме от Карибите, да? Прекрасно е. Айде да се снимаме. Оф, тук светлината е много зле. Здрасти, добър вечер! Брат, искаш ли да дадеш 20 лева за чепея? Са и оркестъра пристигна, бе, защо не? 20 лева да ми свириш! Да! Що си набива, брат? Давай! Ой, шушушушана, моя единствена. Е, свърши, така че може да си ходите натам. Искаш ли още 20 да ми дадеш, аз да продължа чепея? Да, защо не? Е, продължа с наби! Тена, милка, дупето, бразилка, бяло, правя, черното море. За 50 да продължа. Ставате малко нахални и нагли, но... Да, защо не? Ай, що на тази ме? Шепа, где сме кефе? Иначе няма да минеш от трепе. Брат, полицата идва. Айде, лека вечер. Айде. Лека вечер, трябва да обиш. Едвам се отаравах от тия. Нещо за десерт, желаете ли да ви предложа? Да. Скъпа, ама сигурна ли си са? Не мислиш ли, че си малко понадебеляла? Ма, това десерт не ти трябва, смисъл, като те гледам, помисли си за плажа там, инстаграм, снимките, аз за тебе мисля, не за нещо друго. Чакай да ми кажеш, че сега съм дебела. Да. Казаш, че съм грозна. Да. И сега, ако ми кажеш, че си пишеш бившите. Да. Да. Повече не ми се обаждай. Панар. Като гледам, май сметката ще ви трябва. Добре, носи. Дай ми сметката, добре. Моля! Ай, двата лева няма да си ги дам. Да. А нещо за почерпят, какъв енци нещо, да пинем. Да.
кафе, да. Супер яко. Ах, туристи маяк. Напускам. Днеска е най-отвратителния ден. Поне с последните 2 лева от ресторанта си купих билетче. Е, Саша, от 7 милиони. Може би най-накрая съдбата ми дава знак, че за този билет сте си я заслужавал от цял ден да казвам да. Аз нямам никаква стотинка да търпя. Извинявай, брат, моля една стотинка да ми дадеш. Явно ще търкам с пръст. Е, Саша, ще видим. Може ли да ми дадеш билета от лотарията, че беше последния в магазина? Ами, то ми е последното, ама... Ей, че аз печелих, бе! Уу, отивам да изпука милионите в казиното! Печели милионите! Супер! Милионите ми... бяха толкова близко. Да! Това беше всичко от мен, хаштаг Антилопари. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля цъкнете тук червения бутон. Абонирам се, защото е напълно безплатно. Също така искам да ви кажа, че съвсем скоро излиза и първата ми песен. Очаквайте трейлър, защото много се вълнувам. Последвайте ме също така в Instagram на The Boxing Antelope, защото всяка седмица там качвам специални видеа. За да гледате други видеа, може да цъкнете тук или тук. Останете се така готини, позитивни, забавни и другата събота от 10 часа пак. И па!